бих искал да внеса яснота за процедурите и сроковете за изпълнението на строително-монтажните работи в училищата в Кърджали. Договорът за безвъзмездната финансова помощ е подписан на 29 септември 2017 година. Процедурата за избор на изпълнител на строително-монтажните работи е обявена на 20 декември 2017 година. Първият договор, който е сключен, е на 9 юли 2018 година. Около седмица, 10 дена, бяха подписани договорите с всички фирми. Откриването на строителната площадка е точно след седмица след подписването на договорите с изпълнителите. Което означава, че строителите са влезли в училищата около 15 юли. Срока за приключване на договорите е 180 дни от сключването на договорите. Тоест, ако първият договор е сключен на 9 юли, срока за приключване на строителните работи е 6 месеца по договор, което означава, че те по договор трябва да приключат на 9 януари 2019 година. Представете си, ако избора на изпълнител, процедурата за избор на изпълнител е обявен на 20 декември, а ние сме сключили договорите през месец юли. Въпросът е какво е правила общината от месец януари до месец юли. Провеждахме процедури, първо, и второ, изчаквахме учебната година да приключи.